Продължаваме с една кратка информация от политическия живот на страната. Новоизбрания кмет на София Васил Терзиев положи клетва пред столичния общински съвет на първото заседание на съвета в мандат 2023-2027 година. Заседанието беше открито от областния управител на София Вяра Тодева, която приветства избраните общински съветници и кметове с пожелания за успешен мандат и превръщането на София в модерна европейска столица. Убедена съм, че зад успеха на вашата работа основополагащи ще бъдат принципите на прозрачност, откритост и диалогичност, заяви тя, цитирана от Българската телеграфна агенция. Полина Витанова, председател на Общинската избирателна комисия, поздрави новоизбраните общински съветници и кметове. Тя обяви за избрани кмета на столична община, кметовете на райони и тези на кметствата и припомни формациите, които имат представители в столичния общински съвет. Районните кметове и общински съветници положиха клетва, че ще спазят конституцията и законите на страната и получиха своите удостоверения за избор. А сега продължаваме с информация от колегите ни от Bloomberg London, свързана с европейските пазари. Разбира се, Силвия Климаки. Силвия Климаки се включва в студиото на Bloomberg в Лондон с новини за европейската търговия. Хай, Силвия, what's latest on the market? Здравейте от Лондон. Фьючерсите върху американските акции сочат малко по-слабо начало за Уолл Стрит след две седмици на силен ръст, тъй като инвеститорите очакват данните за инфлацията, които може да покажат дали Фед е приключил с повишаването на лихвите. Контракти върху S&P 500 и Nasdaq 100 се понижиха с около 0,3%, след като затвориха в петък с рязко повишение. Акциите на Boeing се повишиха с почти 4%, подкрепени от сделката за 52 милиарда долара с Emirates, както и от новината, че Китай смята да прекрати замразяването на покупките на самолети от Boeing. Европа Stoxx Europe 600 се повиши с 0,7%, воден от петъчните ръстове на Wall Street. Здравните компании бяха сред водещи с Novo Nordisk, които направиха рали с почти 4% ръст, след като проучване подкрепи и използването на векови лекарството им за намаляване на теглото срещу сърдечен удар и смърт при пациенти с затлъстяване. DAX и CAC във Франция също спечелиха около 0,4%. Всички в момента следят данните за потребителските цени в Съединените щати във вторник, които се очаква да показват забавяне на инфлацията до годишни 3,3% за октомври. Доходността по американски държавни облигации се понижи до около 6,45%, като записа спад от 30 базисни пункта до момента за месеца. Гилдовете също се понижиха. Очаква се британската инфлация също да покаже спад. На валутните пазари йената спадна до ново за годината дъно спрямо от долара, което породи опасения, че властите ще се намесят, за да подкрепят валутата. Паунда се засили за втори ден. Фьючерсите на суровия Брент се задържаха на около 81 долара за барел, след като загубиха почти 12% в последните седмици. Thank you, Sylvia, for this information.